Вече е 9:30, по принцип обичайно по това време. Вече сме се разделили с вас от телевизионния екран, само че да ни е специален. Началото на 49-то Народно събрание, специално издание на сутрешния ни блок с моите колеги. Отразяваме цялата пълната картина днес, политическите изказвания и намерения на хората, които влязоха и намериха място след изборите на 2 април. Поглеждаме сега и към Народното събрание. Там е Ванина Неткова. Надявам се, тя има събеседник и интересни теми, за които ще говорят в първия ден. Почти половин час остава до началото на Народното събрание. Ванина, към вас. Здравейте отново. Тук при нас е Цветозар Томов, член на Централната избирателна комисия, и ще го попитаме за казуса, който се появи още вчера, господин Томов, а именно отказът на Лена Бориславова да бъде народен представител. След това Централната избирателна комисия не излезе с решение по казуса. Какво следва сега, като знам, че искате да уточним на зрителите, че изказвате мнението си на член на комисията, а не на цялата избирателна комисия. Добро утро. Точно така. Добро утро. Добро утро на тези, които ни гледат. Следва, че процедурата трябва да за евентуалното освобождаване на госпожа Борисова от нейните ангажименти и правомощия като депутат, трябва да мине през Народното събрание. Тоест, тя трябва да положи днес клетва и след това, ако желая, да задвижи процедурата, която е свързана с подаване на оставка пред Народното събрание. Тази оставка трябва да бъде разгледана в пленарната зала? Да, не съм съвсем наясно какво предвижда правилника на Народното събрание. Обяснете ни защо. Ако има такова решение на Народното събрание, Централната избирателна комисия ще обяви за избран следващи в листата. Обяснете ни защо според вас се получава този казус и реално има ли срок, в който избраните народни представители могат да се откажат? Колко дълъг е този срок, ако има такъв? Въпросът е пред кого? Пред Централната избирателна комисия, според изборния кодекс, срока е 7 дни преди изборния ден, за да се оттегли кандидат за народен представител от кампанията. Тоест, след изборния ден вече никой не може да се отказва, а трябва да мине процедурата през Народното събрание, след като то бъде... Не мога да кажа. Това такова е моето мнение, но Централната избирателна комисия има друга практика. Общо взето са вземани най-малко над 30 решения за необявяване за избрани на кандидати за народни представители в периода преди да бъде обявен, поименния състав на Народното събрание. Тогава, ако срокът е бил само до изборния ден, защо господин Слави Трифонов и господин Балтов бяха подписани, а реално госпожа Бориславова трябва да влезе в пленарната зала в първия ден? Според моето мнение не бива да се вземат такива решения, но практиката на ЦИК е такава, че се вземат такива решения преди обявяването на списъчен състав на Народното събрание. В случая госпожа Борисова подаде своето искане, след като той беше обявен и публикуван в Държавен вестник. Благодаря ви много. Благодаря ви много. Довиждане. Чухме дали, т.е. Лена Бориславова трябва да влезе в пленарната зала, да положи клетва и след това оставката и да бъде гласувана най-вероятно утре от всички нови народни представители. По различен начин действаха професор Асен Балтов, който се отказа още при оповестяването на резултатите, и Слави Трифонов от Има такъв народ, лидера на Има такъв народ. А сега, преди да продължим с анализа, нека да чуем и коментара на влизане в Народното събрание на главния прокурор Иван Гешев. Очаквате ли 49-то Народно събрание ще състави стабилно правителство? Днес е Велика сряда. В този ден на Страстната седмица ние, православните християни, трябва да си зададем въпроса дали делата ни съответстват на повелиите на Спасителя. Надявам се и българските политици да си зададат този въпрос и да си зададат въпроса дали са важни личните интереси и дали трябва, а то трябва, да работят в интерес на народа, а не народа да работи за политиците. И се надявам, влизайки в Народното събрание, българските политици да разберат... Добре, а след това ще трябва да влезете и в пленарната зала, където да, да вземате набито око. Решение. Кажете ми, как ще гласувате за кандидата на ГЕРБ за председател на Народното събрание? Ще имате възможност да
се убедите в избора ми след броени минути. Колко дълъг ще е животът на този парламент? Законопроектите, които сте подготвили. Благодаря ви, ще имате възможност да видите отговорите на въпроса. Вашата пълна за господин Петров, вие имате позиция. Не е хубаво да говорите всички в един глас. Кажете вашето мнение. Е, очевидно, всичко ще се решава след минути и ще виждаме вече изказванията и позициите на новите 240 депутати, след като те официално... След 10 минути. Добре, защо след 10 минути, а не сега? След 10 минути засичаме. Пускаме хронометъра в този момент. Продължаваме и с анализа тук в студиото с моите гости и събеседници в голям формат. От това, което чувате, действително ли сега ще разкрият картите си, след като започне новото народно събрание, или ще продължат с по-скоро лаконичните изкази и с така прикритите намерения? Е, очаквам лично аз да стане малко по-динамично, по-емоционално при речите за откриването. Ще има сблъсък при първото гласуване. Най-вероятно господин Желязков няма да бъде избран от първия път, но нищо не пречи кандидат, посочен от ГЕРБ, да спечели изборите за шеф на парламента при следващо гласуване. Това е нормално в началото. Много неща бяха казани по време на предизборната кампания. Много неща бяха казани в седмицата след изборите. И сега е малко наивно да очакваме, че в рамките на 1-2 часа всички политици ще сложат картите на масата и ще стане ясно всичко толкова бързо. Но няколко неща са ясни. Има партия, спечелила изборите, която е на ход по конституция. Нали, държи инициативата и ако действително тя иска да демонстрира държавническа отговорност, трябва да положи всички усилия, за да състави правителство. Още повече, че през последната седмица има един такъв завой, ако наблюдаваме риториката на Бойко Борисов. Преди беше, искаме да се коалираме с Продължаваме промяната и Демократична България, но сме готови и на други варианти. Вчера в едно негово изказване се казва: ние, ако не направим правителство с ПП и ДБ, отиваме отново на избори. А какво ще бъде за трети път? А какво мислят коалицията Продължаваме промяната Демократична България? Нека да чуем Кирил Петков. За Шенген законите, за еврозоната, за неделието. Така че имаме ясна законодателна инициатива и ще се борим от първия ден за тях. Всичко това обаче минава през първата стъпка, формиране на правителство, защото така се гарантира работата на парламента. Нека да видим как ще започне този парламент, но това, което ние заявяваме, че се бориме за решенията, които сме обещали преди изборите. И така, ясна законодателна инициатива. Така ли ви изглеждат нещата? Ясни са задачите, не е ясно обаче в каква конфигурация и с какво мнозинство ще се вземат тези решения. Ако почваме така да връщаме лентата назад, тези задачите са ясно 2 години назад. Тези задачи не са формулирали вчера. Господин Петков беше малко по-словохотлив от съпредседателя господин Василев, който казахме 10 минути, минаха 8 вече. А въпросът е: какво се случва от тук нататък? Избора на председателя е важен, но то този път няма да бъде драматичен, както всички се убеждаваме, в което мисля, че ще стане в рамките на половин час. Въпросът е пак, големия въпрос е какво следва от тук нататък. Как ще се целеположат тези нещата, като заявките на парламентарните лидери на групи ще бъдат някои от тях грандиозни, други ще приличат на словесно тричане, мисля, че разпознаваме стереотипите, но в крайна сметка дали партиите, които уж припознават този дневен ред като дневен ред на обществото, ще успее да го напълнят съдържание. Защо толкова се пазят политиците този път конкретно да кажат някоя дума изпусната? Очакват, че могат да разрушат нещо и си оставят варианти ли? Ами вижте, те сякаш забравиха в тази криза, тя направо си е вече война, така, забравиха, че политиците притежават два типа умения да говорят. От една страна говорят на електоратите си, наистина, способността да общуваш и мотивираш електората. Но другото да, голямо само да кажем, умение, че виждат в момента нашите зрители умение, разпределението на партиите в този момент на живо в студиото и мандатите, с които те ще разполагат. Способността им да дебатират помежду си, да дебатираш и с партньорите си, и с противниците си. Именно това разпределение
ни показва много ясно, че тези 6 партии, ако не са способни на истински политически парламентарен дебат, то тогава ще видим отново несъстоятелна институция. Затова нека да развиват умението си да влизат в дебат. Защото не е само разликата в предизборния период и след изборния. А тук вече говорим за работа на парламента. Парламента е мястото, където се търси общия консенсус. Да, първи има задължението да изгражда парламентарно мнозинство. И аз мисля, че в този смисъл ГЕРБ поеха инициативата. Казаха кое е най-доброто, кое е като управленска формула. Разбира се, с история да си партнират, защото това ще е здравото. Това е носене на политическа отговорност. Защо да се разбира? Защото това са ярки политически разпознаваеми лица. Коалицията ще носи политическа отговорност. Другия вариант на експертно правителство ще размие отговорността. Обществото няма да види ясни фигури. За първи път обаче, не знам от колко години насам, но ще видим отпред на първите началните места лидерите на партиите един до друг. Бойко Борисов, Корнелия Нинова, Костадин Костадинов, Асен Василев, Кирил Петков. Те ще бъдат рамо до рамо, лице в лице ще могат да се виждат и да комуникират, а не да се търсят за лидерски срещи, които така или иначе пропадаха. Това ще промени ли обстановката вътре в парламента? Да, вижте, по принцип, когато се говори за тъй наречените експертни правителства, се има предвид не ярки политически фигури да влизат в кабинета, което означава, че те са в един вид заложници, а силните политически фигури да бъдат в парламента, така че в рамките на изпълнителната власт да са възможни бързи и радикални промени. Това е формулата европейската. Сега, доколко България е европейска в това отношение, не съм много сигурна, но защото вашия въпрос беше защо те са толкова... Дайте ми шанс да влезе. Успехи да бъдат по-продуктивни от предходното Народно събрание по отношение на законодателната дейност. Това мога да пожелая. Благодаря ви. Благодаря ви. Моля ви, благодаря ви. Бихте ли взели от тази? Моля ви, нека да изчакаме събитията, да не... Да не... Продължаваме с анализа. Значи, що се отнася до предпазливостта в тяхните тези, има две обяснения. Първото, разбира се, е, че по този начин те в някаква степен показват готовност за преговори и взаимни компромиси вътре в парламента, но втория, според мен, е също толкова валидно. Второто обяснение, според мен, е също толкова валидно. То е, че са вече напълно наясно, че техните електорати много силно ще ги накажат, ако не покажат искрено желание да формират правителство и заради това са доста предпазливи и няма да видим тази остра конфронтация, на която сме били свидетели в предишния парламент. Сега, тук все пак искам да кажа, че ако продължаваме промяната, отстояват своята стратегия, която се състоеше в няколко, която беше ясна в предишния парламент, да принудят едва ли не ГЕРБ да направи коалиция с ДПС и с БСП, мисля, че това няма да им се получи. Просто защото вече Бойко Борисов директно заяви, че за него това не е приемлива коалиция и по никакъв начин няма да я направи. И какъв е проблема? ДПС ли са проблема? Защо? Не. БСП е по-големия проблем. И БСП, вижте, ГЕРБ е възникнал като противопоставяне на БСП. А той печели поредица от избори, точно противопоставяйки се на БСП. Припомняме обаче, това, че имаше лидерска среща, след която Борисов каза, че този разговор ще е важен не тогава за момента, в който се случи, а за следващите избори. И сега не разбрахме. Той каза, че ще се обърне към структурите. Обърна ли се? Изеха ли решение? Готовността на Борисов да прави някакви отстъпки на БСП беше вариант преди БСП толкова категорично и радикално да вземе позиция в предишното при гласуванията в предишното Народно събрание по въпроса и за войната в Украина, по въпроса за еврозоната. Така че от тази гледна точка, а що се отнася до ДПС, ние всички като че ли забравяме острия конфликт, който имаше по времето на кабинета Орешарски между ДПС и между ГЕРБ. Имат ли план Б, според вас, от ГЕРБ СДС, господин Григоров? Защото Борисов вчера говори за това, макар и в видеосъобщение, излъчено в социалните мрежи, той каза, единия вариант е силната коалиция с Продължаваме промяната Демократична България, само че твърди, че има план Б. Има ли такъв според вас? Аз мятам, че ГЕРБ ще положат големи усилия да съставят правителство. Най-вероятно ще е на базата на
експертен там или както да го наричаме състав на правителство. Заедно избори, това означава заедно вземане на, на решение и изпълнението им. От наша страна, честно казано, тия съмнения за някакви такива действия са направо обидни. Кажете ни колко дълго ще живее този парламент според вас? Не мога да направя такава прогноз. Ще подкрепите ли Росен Желязков за председател на парламента? Чухме Христо Иванов. Това се... На този етап нямаме такова решение. Благодарим. Един от съпредседателите на коалицията Продължаваме промяната Демократична България, който обаче каза, че трябва да има разговор между несъгласни. Да, то разговор ще има. И горе-долу единствената възможна формула ми се вижда тази. Да се предложи някакъв кабинет с обществено приемливи, но не ярки политически фигури и да се търсят в парламента различни мнозинства по различни теми. Очевидно, че като става дума за Украина, няма да се търси БСП. Като става дума за съдебната реформа, няма да се търси ДПС. Нали, импровизирам сега. Конкретно тематичния анализ е малко по-сложен от ДПС това, което... ДПС имат предложения за конституционни промени. Имат, разбира се, да. Затова казвам, че малко условно говоря, за да се опитам да илюстрирам начините, по които би могло да се търси някакъв по-дълъг живот на това. Опити обаче вече за предложение с експертен кабинет и експертен такъв състав до момента се сблъскваха с една преграда. Има ли тук някаква промяна? Защото винаги сякаш хората, които се предлагат в момент се оказват не съвсем чисти и неопетени в очите на една част от политиците и те намират повод да не ги подкрепят. Ами, според мен сега легитимността за едно такова правителство, наречено там експертно, и до това, че е много по-добре да имаме каквото и да е редовно правителство, отколкото да продължим да бъдем в този извънреден режим на Радев. Така че, все пак, когато парламента застане и контролира правителство и изпълнителната власт в държавата, е много по-полезно, отколкото да имаме безконтролна функционираща власт. Но вижте, проблема е, ако за пореден път българските парламентаристи зачеркнат да изградят стабилно управление, защото вота на хората ясно показва, че към 70% от разпределение на силите се изграждат едно евроатлантическо мнозинство. То е управленско и конституционно. Ако те го зачеркнат, това е край. Виждаме в този момент служебния премиер Гълъб Донев влиза вече в сградата на Народното събрание и тук ми се ще да... Господин Донев, да. Какво да очаквате от този парламент за поредната спирала от избори БЕФ и 49-ти парламент? Това, което е важно да свърши този парламент, е и с свикването му на първо заседание на Велика сряда, което е знак не само за това, че народните представители трябва да работят като всички останали българи, но и израз на необходимостта от смирение, самооценка, критична и готовност да се служи на народа. Събрание, Народното събрание трябва да сформира устойчиво мнозинство, което да излъчи редовно правителство. И подчертавам, това редовно правителство трябва да бъде ефективно, за да решава най-наболелите проблеми на българските граждани. И друга важна задача има Народното събрание. Виждаме в този момент и държавния глава Румен Радев, заедно с вице-президента Иляна Йотова, прави похода си пеша от сградата на президентството към сградата на Народното събрание. Нашата камера е там, Гергана Венкова също е там. Ще се радваме, ако успеем да го чуем. С надежда за ново начало. Специално това Народно събрание, с дълго очакваните смирение, диалог и разум, от които имаме нужда всички. Имате ли очаквания, че този парламент ще има по-дълъг живот? Имате ли очаквания и какво е вашето усещане? Ще има ли според вас редовно правителство? Не става въпрос за нашите очаквания. Става въпрос за наложителни действия от този парламент. И като законодателство, и като сформиране на редовно правителство. В тази връзка ще дадете ли време, като миналия път на това Народно събрание, да приеме нужните закони, като, например, свикате консултациите и първия мандат малко по-късно? Нека видим как ще се конституира самото Народно събрание. Днеска е важен ден, как ще започне процедурата с избор на председател на Народното събрание. Важно е да чуем декларациите на партиите, тяхната готовност за съставяне на кабинет и приоритетите в дневният им ред за законите. Това са много важни неща. А възможно ли е консултациите по съставяне на редовно правителство да започнат още следващата седмица? Всичко е възможно. И така е редно. Как гледате на идеята министър служебния кабинет да вляза следващото редовно правителство?
никога не съм гледал на българските граждани като крепост. Така че това е въпрос на личен избор. И на ценности все пак, не забравяйте. Трябва да бъде ефективно и да решава най-наболелите проблеми на България. Вие виждате ли обаче те да търсят компромиси? Дали са компромиси? Виждате ли такава нагласа? Трябва да търсят компромиси, защото българските граждани с избора, който направиха на 2 април, именно това им казаха, че трябва да се търсят компромиси, работещи решения с цели, които имат изпълними цели, за да бъдат решени проблемите. Но да не се окаже, че вие сте най-дълго управляващо от служебно правителство. Аз преди всичко съм реалист. А това, което ще оставим на редовното правителство, е една добре функционираща държава, не само в финансовата сфера, но във всички останали сфери. Знаете, че още от август миналата година ние започнахме да решаваме кризите, които валяха една след друга, така че в момента ситуацията в страната е спокойна, българските граждани са спокойни, всички проблеми, които изникват, се решават от служебното правителство. Ние преди всичко сме правителство на действието. Да, не се каже, че вие може би ще сте най-дълго управлявалото служебно правителство, ако пак не се постигне компромис сега. Това не стои на дневен ред. На дневен ред стои работата на Народното събрание, избора на председател на Народно събрание, заместник-председатели, сформиране на комисиите, т.е. структуриране на органите в Народното събрание, които ще гарантират, че това Народно събрание ще работи. Благодаря ви. Всеки един от министрите в лично качество може да се съгласява или не се съгласява. Това е право на личен избор, така че всеки е свободен в оценките си за това дали ще може да се справи с отговорността. Възможната формула е сформиране на устойчиво мнозинство, което да излъчи редовно правителство, което да решава най-наболелите проблеми на българските граждани. Благодаря ви. Чухте последователно и държавния глава Румен Радев, който вече измина почти половината от разстоянието от президентството. В момента минава точно покрай Природонаучния музей. Очакваме и влизането на сградата на Народното събрание. Отделен е въпросът дали той ще се обърне директно към новоизбраните 240 депутати и към българският народ. Чухме обаче, че той говори не за усещания дали България ще има стабилна власт, а за дълг, който имат хората, които ще вземат местата си в банките след минути. Малко повече от 9 минути остава до първия звънец на 49-то Народно събрание. Ние правим специално издание, с което ви показваме всичко най-важно като послание от страна на политиците. Чухте и Гълъб Донев, който е реалист, но говори също за необходимостта България вече да има редовно правителство. Колко силна мотивация ще бъде за сегашните политици това България да излезе от тази спирала, не само на избори, но и от дълго продължаващата служебна власт. Нещо, което е нехарактерно и нетипично, трябва да признаем. Гълъб Донев е по-дълго премиер, отколкото беше Кирил Петков. Ами според мен би трябвало да имат много силна мотивация. Госпожо вице-президент, добро утро. А какви са вашите нагласи? С какви нагласи отивате вие на първото тържествено заседание на Народното събрание? На светла сряда ми се иска да бъда оптимист. Ще проличи още при първото гласуване за председател за Народното събрание и това какво ще бъде поведението на политическите сили от тук нататък. За мен това ще бъде най-показателно, още повече предишния път родилните 3-дневни мъки най-накрая се увенчаха с успех, с цената на много сериозен компромис от страна на различни партии, политически групи. Така че ще видим днес. Допускате ли, че този сюжет отново може да се повтори или виждате воля в народните представители този път бързо да заработи парламента? Не искам да го допускам. Смятам, че тези дни от изборите насам, когато вече бяха станали ясни резултатите, процентното съотношение, е имало разговори между политическите партии, за да могат да се договорят за избор поне на председател на Народното събрание. Вярвате, че са си говорили? А защо не? Това е нормално. Благодаря ви.
Говорили ли са си партиите, според вас, професор Коларова? Това мълчание, дали всъщност е знак действително, че е имало диалог и разговор между основните политически сили? Нали, ние можем само да се надяваме, но не мисля, че на този етап те все пак са си проговорили. Надявам се разговорите да започнат от днеска. Не случайно Бойко Борисов е в парламента. Мисля, че това е един от знаците, че се търси пряк контакт с лидерите. Но това, което исках да кажа е, че склонността да правят взаимни компромиси вече е свързана не толкова и не само с мисъл за бъдещето на България, но мисля, че вече е свързано с мисъл и за тяхното собствено бъдеще. Сега тук се говореше, че ГЕРБ търси индулгенция. Мисля, че ГЕРБ отдавна получи своята индулгенция на двата поредни последни избори. Бидейки, печелейки изборите, това е някакъв вид индулгенция. Кажете, господин Джо, ваше беше тази тема за индулгенция. Значи, според мен, трябва да спре това популистко говорене, с извинение, че за историческо решение, че трябва България да вземе съдбеници в ръцете, за отговорността на политици. Да, имат трябва да поемат отговорност. Най-добре е да има редовно правителство. Но и не трябва да се жигосва служебното управление под егидата на Румен Радев, защото то е резултат от очевидно някакви конституционни дефекти. От друга страна, хубаво-лошо, служебното правителство, аз лично имам забележки много към него, но то не е предизвикало масови протести, държавата не е спряла да функционира. А до там ли да стигнем? Ами не, то няма. Въпреки непрекъснато плашене, прехвърля се отговорността към предходното управление и последното редовно правителство, което било счупило държавата. Трябва да има по-рационални действия. 60% от българските избиратели казаха, не ни интересува какво правите, оправите се. Значи тук тази заблуда, че хората били поискали коалиция между първи и втория, трябва някъде да остане настрани. Трябва тези, които са в парламента, този, който е първи, да поеме политическа и държавническа отговорност и да направи правителство с възможните варианти за съставяне. Нека тук да кажем все пак за какво над 60% от българите казаха, че подкрепят. Не ни интересува. Опцията, която социолозите измериха, е какво предпочитате? Експертно правителство, подкрепено от първите две сили или предсрочни избори. Над 60%, между другото над 50% от избирателите на Продължаваме промяната казват експертно правителство, подкрепено от двете първи партии. Но 60% не отидоха да гласуват. И какво показват социологическите проучвания? Едно, как гласуват хора се съвсем другото. Ама не вижте, като говориш 60%... Нека да кажа едно изречение. Само 60% са от всички, не от тези, които гласуват. И слушайте се, господин Григоров, вие сте. Проучване, значи, все пак да коректно да цитираме. Виждаме вече Румен Радев на червения килим. Румен Радев влиза в сградата на Народното събрание. До минути започва 49-то Народно събрание. Господин Григоров, ваша е думата сега. Българите трябва да излязат да гласуват. Трябва да излезем да гласуваме. Това е истината. Няма легитимност. Сега ще го питат, нали, пак как се чувства. Добре. Очаквам този път едно различно начало на това Народно събрание с голяма надежда за смирение, за диалог и за разум. Благодаря. Смирение и разум, като призив от страна на Румен Радев. Човека, който дигна юмрук, всъщност и поведе. Ето виждаме в момента и Бойко Борисов. Бойко Борисов в залата на Народното събрание. Лидера на ГЕРБ от много дълго време. Не сме го виждали в сградата на Народното събрание, на депутатска банка, в опит, може би, действително да постигне някакво съгласие и мнозинство, госпожо Андреева. Възможно ли е това? Ролята на президента е изключително важна и нека да се върнем към практиката 30-годишната, когато българските президенти ставаха платформата за сформиране на правителство. И Плевнелиев винаги се е стремял към това, Първанов също, го знаем като баща на тройната коалиция. Докато днес президента Радев е изживял някаква голяма политическа метаморфоза, призовава за смирение. Пак казвам, човека, който дигна юмрук и проведе тази революция. Това е много важно, защото виждаме как президента компрометира дори собствената си така пропаганда за президентска република чрез властта, която той упражнява и за която носи отговорност. Оказва се, че да управляваш България не е толкова лесно. Оказва се, че дори
властта, която е безконтролна за президента Радев, защото не може да има протести. Срещу кой да протестира обществото? Срещу служебната власт? Служебната власт. Кой, ами кой да го свали? Пространството пред президента, президентството е празно. Защо е празно? Ако искат защото хората президента да се отрече да от собствените си политически проекти. Той не е платформа за разговор между партиите, той е политически инженер. В този смисъл президента Радев е добре да влезе вече в конституционните си ограничения. Да. Виждаме усмивки от страна на Движението за права и свободи. На първа линия бяха Делян Пеевски, Йордан Цонев и Хамид Хамид. Да видим дали след малко ще са толкова усмихнати. Господин Григоров, довършете. Не знам какво да почна. Първо ще се съгласа с това, че този президент, сегашния Радев, се държи конфронтационно. На него, на президента като институция, конституцията му дава правата и инструментариума да бъде платформа, която да смекчава евентуални разлики между политическите сили и има наистина много инструменти, с които той да подпомага съгласието и консенсуса в българското общество. Господин Радев от много време се държи конфронтационно, държи се като някакъв тип класен ръководител, наставник, който казва сега тук партиите това трябва да направят, онова трябва да направят. И това, да не кажа, че пречи, но в никакъв случай не помага на общата политическа ситуация в България. И наистина се надявам и той самия да си направи съответните изводи, особено от последните няколко месеца и да промени поведението си. Толкова за президента. Иначе това, което започнах за гласуването. Да. За да имаме претенции, трябва да, и за да се реши по някакъв начин този политически спор между първия и втория, трябва да има по-масово гласуване. Нашите съграждани трябва да разберат това. Разбира се, партиите трябва да направят известни стъпки. Това, което... Понеса там, виждаме в момента, ето в момента виждаме и официалните гости, но видяхме лидерите на партиите, на първите видяхме банки. Лидерите, но освен лидерите, три четвърти от депутатите са хора, които не са разпознаваеми от обществото, не са заемали ярки обществени... Корекциите са малко, само 29 нови депутати. Би трябвало вече да се разпознаваеми. Това, че веднъж си станал депутат, не ти дава обществена тежест. Нали, обществената тежест се дава в цялата кариера и съзнателния живот на човека. Тоест, на мястото на партиите за едни следващи избори аз бих потърсил доста да. По... Виждаме всичко това обаче и пред погледа на официалните гости. Видяхме, че и служебните министри, предвождани от служебния премиер Гълъб Донев, също заеха своите места. Очаква се до секунди. В момента е 10:01. Не знам дали ще нарушат и ще започнат с така малко превишение на времето. При положение, че в 10 трябваше да бие първият звънец на новото Народно събрание. Виждаме и депутатите от Има такъв народ. Те се завръщат след кратка пауза. В 48-то Народно събрание не бяха вътре. Иначе виждаме до Гълъб Донев, Иван Демерджиев, министър на вътрешните работи. Виждаме Крум Зарков, също много активен като служебен министър на правосъдието. Видяхме малко по-рано и останалите министри от кабинета на Гълъб Донев, който, нека да кажем, с едно прекъсване, общо след 8 месеца е начало на изпълнителната власт в България. А ако върнем лентата малко по-назад, служебните кабинети обществото имаха основна роля да организират следващите избори, докато сега на този кабинет на Гълъб Донев, конструиран от президента Румен Радев, се паднаха важни решения, някои от тях дори дългосрочни като политики. Отделен е въпроса дали трябва точно служебен кабинет да решава бъдещето на България и да взема толкова дългосрочни решения, или това е в прерогативите и в юрисдикцията на народните представители. Виждаме в момента картина от Народното събрание. Има вече комуникация между отделните партии. Дали ще има не само вътре в техните групи. Ще разберем кои са и председателите на парламентарните групи. Също в рамките на днешния ден. След като обаче първо бъде утвърден първо председателя на Народното събрание, след това неговите заместници. Ще видим дали ще бъдат избрани и отделните групи, а след това започва избора на комисии, който също може да се окаже препъни камък, професор Коларова. Така ли? Не. Вижте, да не слагаме кръста пред коня. Нека, имаше такива моменти, аз го казвам. Стъпка по стъпка. Разбира се, че конституирането на парламентарните комисии ще бъде много индикативно, дали ще тръгне това Народно събрание, но просто искам да кажа, че поредицата от 5 народни събрания, на които сме свидетели до сега, основната приоритета на
на Народното събрание, на хората в Народното събрание бяха следващите избори. Включително и когато мислим за кабинета на Кирил Петков. Нали. Те работеха, депутатите и политиците в съответните народни събрания работеха с мисъл за следващите избори, а не за управлението. А докато избирателите гласуват с мисъл за управлението, а не за следващите избори. И от тази гледна точка това разминаване между стратегията на политиците в Народното събрание и очакванията на избирателите, които са гласували за тях, се надявам в това Народно събрание да е ясно, че ако се продължи с това разминаване, това ще бъде катастрофално за партии. На секунди сме. Виждаме Вежди Рашидов, почетен председател на 49-то Народно събрание и председател на 48-то, вече взема своето място, така че до секунди ще бъде бит звънеца на 49-то Народно събрание. Пренасяме се в пленарната зала в този момент. Добър ден, уважаеми колеги! За да открия заседанието, следва да установя, че в пленарната зала има присъстват повече от половината от обявените за народни представители. Проверката за кворума ще стане чрез електронната система за гласуване. Моля да се регистрирате. Регистрирани 135 по списък 200. Как? 230. Тук пише 235. Благодаря ви. Така, има кворум. След проведената регистрация, тогава установяваме, че в залата присъстват 235 народни представители. Има конституционно необходимия кворум. Откривам първото заседание на 49-то Народно събрание. Заседанието ще се предава пряко по Българската национална телевизия и Българското национално радио. Уважаеми господин президент на Република България, уважаеми господин министър-председател, уважаемо госпожо вице-президент, уважаема госпожо кмет на Столична община, уважаеми членове на Конституционния съд, уважаеми дами и господа министри, уважаеми народни представители, уважаеми председатели на съдебната власт, уважаеми господин председател на Висшия адвокатски съвет, уважаеми господин президент на Република България и председатели на Народното събрание, уважаеми господин началник на отбраната, уважаема госпожо омбудсман, уважаеми членове на Централната избирателна комисия, уважаеми представители на регионалните общности на Република България, уважаеми господин председател на Българската академия на науките, ваше превъзходителство, дами и господа, скъпи сънародници, на мен се падна честа да открия и 49-то Народно събрание. Ще си позволя да ви прочета моето слово. Уважаеми колеги, молих се за разум. Дълбоко вярвах, че разумът е основното необходимо нещо, за да може България да има шанса да се отласне от дъното. Народът все повече живее с чувство.
за липса на сигурност, на шанс за единение и надежда за нещо по-добро. За съжаление, днес отново се срещаме с омразата, с отказ на диалог, с глупави мантри за минало бъдеще, услужливо пропускайки настоящето. Само днес ние, живите, създаваме онова, което ще е необходимо за бъдещето. Дори и в божествена комедия при Данте Алигери, пътя от ада към рая минава през чистилището. Останалото е абстрактна утопия за мечтатели. Завършиха изборите на за 49-то народно събрание. Срещнах се с много хора, различни по характер, различни в мнение и позиции, различни по професии и интереси, но еднакви в бедността. Те нямат големи изисквания към живота, освен страха за оцеляване. Хора отрудени, душевно красиви, хора честни и чисти, забравени от политици и от Бог. Те искаха елементарни неща, които държавата им дължи като доктор за болките им, автобус до съседното село, за да си купат лекарства, повишаване на ниските им пенсии и все теми, които касаят тяхното оцеляване. Позволете ми да ви разкажа едно мое предизборно преживяване в село Цар Калоян. Седяхме на една беседка заедно с хората от селото и по-човешки си споделихме. Единственият проблем, който бе поставен от един възрастен човек, бе за едно пътче, което води от селцето до гробището. С неистовата молба за помощ бликнаха сълзи в очите му, тежки, тъжни, човешки. Исках да успокоя душата му, за да спрат тези плачещи очи. Дълбоко разбирах, че това е пътят, по който той всеки ден минава, в дъжд и слънце, в кал и суша, за да посиди, може би, до най-близките си, с които да сподели самотата си. Колко малко иска този човек. Не разбирам какво друго би могло да свали на земята един политик, какво повече е необходимо да си избранник на същия този плачещ народ. Нема това не е основното, за което влизаме в политиката. Вместо събуждайки се първото изречение да е отрицанието, омразата към когото и да е било, от чия камбанария някои хора бичуват греха. Покаянието е отношение между Бога и грешника, а не между политици и българския парламент. Ако за това ставате политици, не си губете времето. Всичко това нито е пътят, нито е политика. Хората не желаят това. Онова, което обществото не желая от политиците, е стабилно правителство, което да гарантира спокойствието на всички, да върне надеждите и усмивките, да ни даде по-добър бит и смислен живот. Останалото е просто омраза за сметка на хората. Идва голям празник за християнството. Ние сме в страстната седмица на предателството и опрощението, на разпятието и саможертвата, на надеждата и вярата във възкресение. И се питам, не може ли 20 века по-късно да изградим общия ни път, а не да стоим отстрани или тихо да чакаме някой да се жертва за нас с надеждата да оцелеем и да празнуваме възкресение. Аз мисля, колеги, че можем. Затова днес ви моля, в името на единствения приоритет, който стои пред всички нас, да смирим нравите си, да наведем глава и да приемем факта, че голямата политика е низ от компромиси. В името на добруването на българския народ и неговото бъдеще. Нека оставим поне сълзите на хората да са чисти, мъките им откровени. Лично аз тези сълзи сигурно дълго ще ги нося в паметта си. Желая ви ползотворна работа. Така, уважаеми колеги, сега предстои най-важният момент. Полагане на клетва. Моля всички да станем на крака
и да повтаряте след мен. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия. Да се ръководя от интересите на народа. Заклех се. Сега, докато сме прави, да изслушаме химна на Република България и на Европейския съюз. Уважаеми народни представители, в залата присъства президента на Република България, господин Румен Радев, който ще отправи обращение към народа и Народното събрание. Изчакваме господин президента. Господин президент. Уважаеми господин президент, имате думата за обращение. Уважаеми господин председател на Народното събрание, уважаеми господин министър-председател, уважаема госпожо вице-президент, уважаема госпожо кмет на Столична община, уважаеми членове на Конституционният съд, уважаеми дами и господа министри, уважаеми народни представители, уважаеми представители на съдебната власт,
уважаеми президенти и председатели на Народното събрание, уважаеми господин началник на отбраната, уважаема госпожо омбудсман, уважаеми представители на религиозните общности в Република България, ваше превъзходителство, уважаеми дами и господа, скъпи сънародници, за мен е чест да бъда сред първите поздравили вас, народните избранници, на които българските граждани повериха отговорната мисия да ги представлявате в време на изпитание. Свиках 49-то Народно събрание в Страстната седмица с очакванията на българския народ за различно начало на това Народно събрание. С надеждата за смирение, диалог и разум. И с оглед на неотложните задачи за съставяне на правителство и преодоляване на изоставането в законодателната дейност. Без съмнение, предизвикателствата към това Народно събрание са големи, но и без съмнение, приемането на закона за държавния бюджет е първостепенна задача. И предстои решаването на сложно равнение, което трябва да гарантира както доходите на българските граждани в условия на кризи и инфлация, така и перспективата за икономически растеж и съхраняване на дългосрочната финансова стабилност на държавата. Силно се надявам, и така е редно, бюджетът да бъде внесен от редовно правителство, което да се ангажира с ясни дългосрочни политики и да носи отговорност за тях. Но, ако това не стане, служебното правителство ще внесе бюджет. Но крайната дума ще бъде ваша. Особено в частта, предполагам най-проблемната, за бюджетния дефицит. На 49-то Народно събрание е отредена съдбовна роля. Всички очакваме час по-скоро то да вземе дълго отлагани решения, не само за изход от политическата криза, но и за отстояване на европейската перспектива на страната и бъдещето ни като демократично общество. Очаквам това Народно събрание, за разлика от предишните, да подкрепи европейският курс, зададен от служебното правителство, като приеме най-сетне разработените от него закони по плана за възстановяване и устойчивост, които не само ще привлекат значителни финансови средства, но и ще ускорят реформите, необходими за модернизация на страната. Като подкрепите внесените законопроекти, които да отпушат пътя ни към Шенген, за което, между другото, постигнахме ясен времеви ангажимент. Закони, които да отворят пътя към пълноценната европейска интеграция на нашата страна. Очаквам Народното събрание да докаже, че правосъдната реформа не е, или по-скоро е, осъзната реална цел за развитието ни като справедливо и проспериращо общество, а не абстрактна тема от поредица предизборни кампании. Очаквам най-сетне да се подходи с цялата отговорност към националната сигурност и да се сложи край на заблудата, че заменяйки няколко стари танка с други стари такива, ще решим комплексните дълбоки проблеми на модернизацията на въоръжените сили. Такъв подход за мен е бягството от отговорност, вменена от Конституцията и законите.
той е бягство от отговорности спрямо нашите съюзнически задължения, които изискват развитието на съвременни отбранителни способности. Защото истинската модернизация изисква сериозно, значително ангажиране на националния бюджет. Изисква компетентен и всеобхватен подход към превъоръжаването с грижа за хората в армията, за тяхната подготовка и мотивация. Разбира се, пред страната стоят още множество проблеми от вътрешната и външната политика, по които съм заявявал неведнъж и ясни позиции от тази трибуна. Но днес българите очакват да чуят вашите позиции. Защото каквото и да бъде следващото управление, то може да бъде устойчиво и ефективно само, ако се основава на ясни и споделени принципи и приоритети. Да не забравим и ценности. Уважаеми дами и господа народни представители, предизборната кампания приключи, а обществените очаквания и залогът пред това Народно събрание са огромни. От вашите решения зависи просперитета на нацията и европейското бъдеще на България. Няма да го постигнем с лозунги и заклинания, а с действия, с загърбване на личните и тяснопартийни интереси и с съединение в името на амбициозни национални и цели. Крайно време е да работим за амбициозни национални цели. Искам да ви пожелая искрено успех в вашата високо отговорна мисия и светли великденски празници. На добър час! Благодаря, господин президент. Уважаеми народни представители, продължаваме с представителната част на заседанието, в която трябва да дам думата на представители на различни политически партии и коалиции, представени в Народното събрание след изборите на 2 април 2023 година. Така че предоставям думата на партия ГЕРБ-СДС. Уважаеми господин президент на Република България, уважаеми господин министър-председател, уважаема госпожо вице-президент, уважаема госпожо кмет на Столична община, уважаеми членове на Конституционния съд, уважаеми дами и господа министри, уважаеми народни представители, уважаеми представители на съдебната власт, уважаеми господин председател на Висшия адвокатски съвет, уважаеми президенти и председатели на Народното събрание, уважаеми господин началник на отбраната на Република България, уважаема госпожо омбудсман, уважаеми членове на Централната избирателна комисия, уважаеми представители на религиозните общности в Република България, ваши превъзходителства, дами и господа. Резултатите от изборите за 49-то Народно събрание задават редица възможности, както за изход от политическата криза, така и за затъване в нея. С вота си българските граждани показаха еднозначно, че политическата криза не може да бъде решена само от една формация, партия или коалиция. Общото в тези резултати, които очертават ясно разделителни линии в българското общество, е, че показват единственият изход от настоящата ситуация. И той е възможен само ако с взаимно уважение между партиите се постигат приемливи компромиси, съгласие по стратегически важните въпроси за страната и ефективно възстановяване на политическия диалог. Всеки, който не се съобрази с тези резултати и с тези констатации,
ще загуби не просто избиратели, но и перспектива за дългосрочно позитивно участие в политическия и обществен живот на страната. Ние от ГЕРБ-СДС знаем от опит, че най-трудната битка в политиката е битката със самия себе си, със собственото си его, със собствените си илюзии и със собствените си недостатъци. Тази битка е далеч по-важна от конюнктурните битки с актуалния политически опонент, защото е решаваща за дългосрочните перспективи пред всяка политическа сила. Ние знаем, че изходът от тази битка зависи от самите нас и от силите ни да преодолеем самите себе си. От възможността за осъществяване на качествена промяна, която рано или късно намира своя положителен резултат. През последните 2 години ние бяхме подложени на редица изпитания. Но най-голямото от тях беше изкушението да се превърнем в секта, да се затворим в себе си и да заживеем в собствения си свят, далеч от действителността и нейните предизвикателства, да се отдадем на мечти за реванш и жажда за отмъщение, да забравим основните си политически задачи и ангажиментите си пред обществото и да ги подменим с изразяване на лични емоции, да обявим всички останали за неверници или за еретици, да заживеем с усещането, че сме жертва, която инстинктивно мечтае да бъде палач. Най-голямата ни победа през последните 2 години беше, че не позволихме да се превърнем нито в жертва, нито в палач. През цялото това време от тази опасност ни спасяваше непрестанното самонапомняне, че най-непосредствената ни задача като политическа формация е да даваме решения на реалните проблеми на обществото, да се стремим да съхраняваме неговата цялост и да следваме дневния ред на мнозинството български граждани. Именно институционализирането на този дневен ред и превръщането му в официална държавна политика е най-важната задача днес. Този дневен ред стои далеч от фикциите и фиксациите на злободневните политически борби. Той не може да се осъществи в абстрактните и общи формулировки на празнодумието. Неговото съдържание е конкретно и изисква действия. То се състои в непосредствената възможност за трайно и устойчиво решаване на политическата криза, което от своя страна да даде ефективен отклик на икономическите, финансовите, геополитическите и социалните предизвикателства пред българското общество. Тези предизвикателства са далеч по-значими и по-важни от емоциите на всеки един от нас. И ако българските граждани имат пълното право да бъдат емоционални, то ние, техните представители, нямаме това право. Ние имаме единствено задължението да преработим тази гражданска енергия и емоция и да я превърнем в позитивен дневен ред за страната. Ако не можем да се справим с тази задача заедно и поотделно, то всички ние би трябвало да сме наясно, че за пореден път ще сме пропилели обществена енергия и ще сме я употребили за лични цели. От позицията на първа политическа сила, ние сме наясно, че българският народ показа, че нито една от партиите в 49-то Народно събрание не може да реши политическата криза сама. Ние все още нямаме самочувствието, че сме спечелили изборите, защото много ясно виждаме, че нашата гледна точка е една от многото в този парламент. Имаме ясното разбиране, че нашата победа няма как да се състои в проценти, числа, депутатски места.
Нашата победа би била валидна единствено, ако 49-то Народно събрание успее да възстанови базовите обществени консенсуси, да излъчи стабилно, ефективно и компетентно управление и да създаде среда на взаимоотношения отвъд конфликти и скандали. В името на тази победа ние сме готови не просто да разговаряме с всяка от партиите, които българските граждани са изпратили в парламента, но и да се съобразим с различните аргументи. Ние сме тук не да разширяваме обществените разломи и да отваряме нови рани в тъканта на нацията, а за да дадем конкретна политическа форма на разбирането, че можем не просто да живеем заедно, но и заедно да постигаме успехи за цялото българско общество. Уважаеми колеги, както в предишният парламент, така и в този, решаването на политическата криза не може да се случи по удобен за партиите начин. За нито една от партиите начин. Няма работеща управленска конфигурация, която да не породи напрежение сред нашите членове и симпатизанти. Но въпрос на политическо лидерство е правилните решения да се вземат на време, независимо от вътрешнопартийните недоволства. Въпрос на смелост е да излезем от рамките на тактическите сметки и да насочим политическата си енергия към работата за цялото общество, а не само за собствените си формации. Убедени сме, че в дългосрочен план подобен подход ще даде добри резултати и за укрепването на политическите тенденции, които представляваме, и за бъдещето на България. През последните две години българската политическа система претърпя огромна трансформация. Може би това е бил смисълът на политическата криза, в която продължава да функционира българската държава. Появиха се нови партии, нови тенденции и нови съотношения между тях. Тази картина може би не е такава, каквато сме си я представяли всички, от своите различни гледни точки. Но нейното присъствие е действителност, която не може да бъде отменена. Въпросът от тук нататък е: в състояние ли сме да приемем реалностите и да се опитаме да управляваме разумно процесите, които са породени? Имаме ли достатъчно политическа смелост и самочувствие да се изправим пред собствените си страхове и илюзии и да ги отменим в името на бъдещето? Способни ли сме да правим разлика между желано и действително и да потърсим вината за собствените си провали и несполуки първо в себе си, а след това в останалите? Ние от ГЕРБ СДС сме убедени, че от честните отговори на тези въпроси зависи успеха на настоящият парламент. Уважаеми народни представители, дните на Страстната седмица за християните и последните 10 дни на Рамазан за мюсюлманите са добра възможност за всеки от нас да прояви смирение, да потисне гордостта си и да потърси прошка. Не от близките си, а от онези, които наистина е обидил и наранил. Защото делата на хората са валидни само според намеренията им. Надявам се, че всички ние ще използваме следващите дни, за да намерим сили и смелост, които ще ни бъдат необходими за преодоляване на настоящите изпитания. Днес, на Велика сряда, когато Юда е предал Спасителя за 30 сребърника, не бива да забравяме, че в основата на всяко предателство стоят липсата на смирение и непотиснатата гордост. Вярвам, че осъзнаваме отговорността си, знаем опасностите, пред които сме изправени, и ще вземем решения, с които няма да предадем мечтите, доверието и вярата на хората, които са ни избрали. Желая успех на всички вас. Бог да пази България.
предоставям думата на коалиция. Продължаваме промяната. Заповядайте, колеги, който ще говори. Уважаеми български граждани, уважаеми господин президент на Република България, уважаема госпожо вицепрезидент, уважаеми господин председателстващ Народното събрание, уважаеми господин министър-председател, уважаеми членове на Конституционния съд, ваши превъзходителства, уважаеми народни представители, уважаеми представители на съдебната власт и на адвокатурата, уважаеми господин президент Плевнелиев, уважаеми председатели на Народното събрание, уважаеми представители на религиозните общности в Република България, уважаема госпожо Омбудсман, уважаема госпожо председател на Централната избирателна комисия, уважаеми гости, от името на коалиция Продължаваме промяната Демократична България искам отговорно да заявя от трибуната на Народното събрание, че е крайно време след толкова безуспешни опити най-сетне българския парламент да заработи и да започнем да решаваме реалните проблеми на хората. Не през изпразнато съдържание риторика, а с реална законодателна програма, която да отразява истински важните приоритети пред България. Нека да опиша основните от тях. Земеделието и подпомагане на малките и средни ферми в България трябва да стане национален приоритет. Не е нормално да внасяме 70% от месото, 50% от доматите и 30% от млякото. България има едни от най-плодородните земеделски земи в Европа. Време е да насочим повече средства в малките и средни ферми чрез работа на Земеделската комисия в тясно сътрудничество с браншовите организации на малките и средни земеделски производители. Това е единственият начин до българската трапеза да достигнат по-качествени храни на по-ниски цени. Без логистични оскъпявания, без допълнителни търговци, без отровни пестициди. Българското земеделие трябва да стане национален приоритет. По време на тази кампания всеки народен представител е пътувал из България. Всички виждаме, че много райони в страната са напълно откъснати. Без магистрали, без мостове, без тунели, без ЖП линии. Да, тук можем да сочим с пръст виновни. Чувал съм включително от нашите критици, които удобно забравят последните 30 години, че за 164 работни дни нашето редовно правителство не ги е построило. Но моя апел е различен. Време е да запретнем ръкави и тази така нужна инфраструктура да започне да се случва. За целта трябва да приемем нужните закони, да намерим решение на сегашната ситуация с незаконните строежи, да изготвим проекти, да издадем строителни разрешения, да направим прозрачни процедури и тези проекти да бъдат осъществени без корупция и с истински последващ контрол. Време е България да влезе в Шенген. Мисля, че всички в тази зала осъзнаваме колко пагубно би било за страната ни, ако бъде отделена от Румъния. Да бъде изолирана от целия Европейски съюз, от страните, с които тръгнахме заедно. Българските граждани не трябва да се чувстват като втора ръка европейци. Ние заслужаваме да се присъединим към шенгенското пространство заедно с Румъния. Нашите компании изнасят за Европа и могат да бъдат конкурентоспособни. Но техните стоки не трябва да чакат по границите или на Дунав мост 4 или повече дни,
само защото не сме в Шенген. За да се осъществи тази цел, ние трябва да направим реформа в службите за сигурност, да приемем механизма за разследване на главния прокурор. Имаме подготвени законопроекти, които трябва да бъдат приети от това Народно събрание. За да не изостанем от Румъния, европейските ни партньори трябва да ни имат доверие. Доверие, което се гради на базата на спазени обещания, реален контрол на капитан Андреево, работещи служби и прокуратура. Не само е време, а реално вече сме изостанали с приемането на нужните закони по плана за възстановяване и устойчивост. Цялото българско общество желае да скъса с корупцията. Крайно време е да приемем закона за антикорупционната комисия, така както изиска плана за възстановяване и устойчивост. Само по този начин всеки държавен служител, който продължава да вижда обществените пари като негови лични, ще може да понесе своята отговорност. Време е да стане ясно, че всички са равни пред закона. Както казахме и в миналото Народно събрание, трябва да приемем бюджет с 3% дефицит и социална програма, която да намалява неравенството в българското общество. Бюджетът трябва ясно да отразява обществения приоритет за повишаване на качеството на образованието. Ще предложим да продължим политиката за по-високи заплати на учителите. Ще работим за всеки българин да има достъп до качествено медицинско обслужване. Можем да спрем загубата на талантливите лекари и медицински сестри в чужбина с достойни заплати. Всичко това може да бъде постигнато без да увеличаваме данъците. Без извънредни плащания, като спрем корупционните течове и възстановим добрата събираемост на данъците. Защо е важно да не вдигаме данъците? Защото не трябва да забравим, че приходната част на този бюджет зависи от успеха на българските компании. Те са тези, които създават добавената стойност в икономиката. Ние трябва да помогнем на бизнеса чрез намаляване на административните процедури, чрез създаване на достъп до конкурентни цени на енергията и да създадем предвидима бизнес среда без корупция. Ние като коалиция ще предложим законодателни инициативи, които да улеснят българския бизнес и стартиращите компании, включително чрез изменение на Търговския закон за създаване на нов вид дружество, дружество с променлив капитал. Време е да поправим и някои от грешките на миналия парламент. Съвсем откровено. Още не мога да повярвам, че законът за домашното насилие не беше приет в последния парламент. 48-то Народно събрание не подкрепи жертвите. Ние знаем, че всяка трета жена е потърпеща от домашното насилие. Броят на жените в тази зловеща статистика се увеличава всеки ден. Ние нямаме право да мълчим повече с домашното насилие. Време е да предвижим нашето общество напред. Време е да предвижим нашето общество напред с ясна законодателна инициатива. Това е проблем, който заедно можем да решим за българското общество. Българската природа също не трябва да остава на заден план. Една законова поправка, която беше внесена в миналия парламент, но така и не стана реалност, е промяната в закона на Черноморското крайбрежие. Време е да спрем грозните бетонови картини на незаконно строителство по българските плажове. Трябва твърдо да се противопоставим на изграждането на къщи за птици, вълноломи, подпорни стени с хотелски стаи. Природата на България е още един ресурс, който веднъж унищожен няма как да бъде възстановен отново. Всички видяхме как цените в Хърватия не скочиха след приемането на еврото. Покачването на цените при тях беше с по-малко от 1/5 от 1%. С други думи, близо до нула. Когато преди месец се заговори, че има риск за смяна на курса евро-лев, българите усетиха, че реалната стойност на техните спестявания може да се промени, ако има некомпетентна политика в сферата на финансите. Сигурно много българи помнят ужаса,
когато не знаеха дали ще могат да изтеглят парите си от КТБ. Защото тогава, както и сега, няма цялостен европейски надзор над българските банки. Едновременно с това, валутният борд от години е предал възможността за суверенна парична политика, без дори да имаме възможност да участваме в решенията, взимани в Европа. Ето защо ние ясно виждаме, че влизането ни в еврозоната ще ни донесе по-ниски лихви на кредитите, по-добър надзор над българските банки, няма да харчи милиарди в превалутиране между евро и лев, ще си гарантираме спестяванията без страх, дали ще има промяна във валутния курс и най-важното, имаме шанс да бъдем част от взимането на решенията за нашата валута. Не само безучастно да научаваме какво ще се случи с паричната политика на Европа като част от механизма на сегашния валутен борд. Еврото е българска валута. В момента на всяко евро банкнота, издадена след 2007 година, пише евро на български. Освен че ще работим по тези приоритети, от коалиция Продължаваме промяната и Демократична България стоим твърдо зад обещанията, които сме дали на нашите избиратели. Ние вярваме, че е дошло времето в българската политика, което ще се говори, каквото се говори преди изборите, да се изпълнява след тях. Без да изневеряваме на ценностите си, на принципите си, зад които стоим и които ни обединяват с нашите избиратели. Ето защо ние ще внесем тези приоритети като законодателна инициатива още в първите дни на този парламент. Ако първият мандатоносител успее да формира правителство с други политически сили, това правителство може да бъде сигурно, че ние ще сме конструктивни по всички изброени политики и ще подкрепим тяхното приемане. Също така може да бъде сигурно, че с цялата си сила ще се борим срещу всеки корупционен риск, срещу всяко несправедливо решение, срещу всяка подмяна на интереса на българските граждани. Ако правителството не се формира с първия мандат, то ние ще предложим кабинет с втория мандат с тези приоритети. Време е България да направи така нужните крачки напред. Време е да спрем с политическата риторика и да започнем да решаваме реалните проблеми на българите. Време е всеки българин да има един нормален европейски живот. Благодаря ви. Предоставям думата за изказване на Демократична България. Да, България. Да, България. Ще говорите ли ви като партньор? Добре. Така е написано. След като ви дам правото, разбира се, предоставям думата от политическа партия Възраждане. Заповядайте. Уважаеми сънародници, обръщам се само единствено към своите сънародници, защото, както винаги, всички в тази зала, независимо от временно дадените ни власт, постове и позиции, трябва да бъдем преди всичко само едно – българи. Изминаха 10 дни, откакто изборите приключиха. Време предостатъчно за оценка на това, което се случи и за създаване на планове за това, което предстои. Време, което обаче се оказа крайно недостатъчно за медийната вакханалия, разгорява се след 2 април. Знайни и незнайни анализатори, политолози, политици, социолози, наблюдатели и други редови доносници на Американското посолство се отдадоха на разюздана и невъздържана кампания срещу 358 000 българи. Тези 358 000 българи бяха наречени неграмотници, прости хора, неуспели в живота, некадърници, фашисти, невежи, заблудени, плебеи, лумпен пролетариат и какво ли още не. А тези 358 000 българи, сред които съм и аз, искат и искаме само едно
да живеем достойно в свободна и независима държава. Това обаче за някои беше определено и наречено като заплаха. Заплаха. Да, Възраждане е заплаха, точно така, но заплаха за националните предатели, чуждите агенти, корумпираните компрадори и виновниците за системно извършването в продължение на десетилетия заличаване и деградиране на българската държава, целящо да превърне българският народ, един от най-старите народи в света, в аморфна маса без национално самосъзнание, годен само да бъде донор на своите господари извън страната. Защото как иначе да наречем държава, която изнася златото, храната и младите си хора, взамяна внася буклук? Нарича се колония такава държава, така се нарича, и най-наглото в цялата ситуация обаче не е това. Най-наглото е, че за последните 5 години от 2017 година насам, правителството на САЩ е похарчило почти 100 милиона лева за насаждане на антируска и проамериканска пропаганда в България, като за целта тези пари са дадени на медии и така наречени граждански организации, създаващи исканата от поръчителите от Вашингтон подходяща медийна информационна среда в нашата родина. И сега тези платени от чужда държава, чужди агенти, наричат нас, свободните 358 000 българи, с поредица от обидни прозвища и епитети. Уважаеми сънародници, тези чужди агенти искат нас да ни няма. Но не нас, Възраждане. Не нас, 358 000 българи, избрали свободата, а нас, целият български народ. Защото ние, българите, осъзнаваме вече извечната истина, че може да лъжеш целият народ за известно време, може да лъжеш част от народа през цялото време, но не може да лъжеш целият народ през цялото време. И тъй като ние, българите, вече се пробуждаме или по-скоро проглеждаме за истината, тези, които ни люлеят в робската люлка, искат нас да ни няма. Само че ние сме тук. И ще ставаме все повече, а Народното събрание тепърва ще придобива все по-изявен български облик. И като казах Народно събрание, да кажа от името на тези 358 000 свободни българи, защо сме дошли тук, или по-скоро да кажа защо са ни изпратили тук, тъй като ние сме служители на нашите избиратели, както и всички останали народни представители би трябвало да бъдат. Пратиха ни да запазим българската финансова независимост, да не допуснем вкарване на държавата във войната в Украйна, да предоговорим отношенията си с Европейския съюз, да не допуснем фалит на държавата и винаги навсякъде да защитаваме българския национален интерес. За тези 5 основни приоритета сме готови да разговаряме с всички останали политически сили в събранието. Защото дори и да не уважаваме останалите избраници тук, ние сме длъжни да уважаваме техните избиратели. И ги уважаваме. По въпроса за влизането в еврозоната и приемането на еврото, започнахме подписка за свикване на референдум за запазване на българския лев. Само преди броени дни, когато изтече крайния срок, внесохме в деловодството на Народното събрание 604 000 подписа. Подписаха се българи от цяла България и целия свят. Получихме писма от почти всички държави по света, включително от Япония, от Австралия, Нова Зеландия, Китай, Южна Африка. Едно от много малкото изключение, между другото, отварям една скоба, беше Турция. Оттам не получихме нито един подпис. Този ред на мисли следва да се замислим как е възможно на изборите в нашата съседка да гласуват десетки хиляди български граждани, а за една толкова мащабна инициатива като референдума да не получим дори един подпис. Всички знаем защо е така и точно поради тази причина е време срамната пародия на изборен процес, която започна отново да се случва в Турция, за съжаление, от 2021 година насам, да бъде прекратена. Но да продължим по темата. Възраждане иска хората, българските граждани, суверена, да каже дали е изгодно да приемем еврото, дали от това те ще станат по-богати, по-сигурни и по-спокойни, или напротив, ще обеднеят, спестяванията им ще се обесценят, а държавата ще загуби финансовата си независимост. При всички положения трябва да сме откровени с българите и да защитим собственият си национален интерес. На второ място стои въпросът за войната в Украйна. Няма нормален българин, подчертавам нормален българин, който да иска България да се ангажира в този братоубийствен конфликт. Нито с оръжие, нито още по-малко пък с жива сила и войска. Ето защо е важно всяка една политическа сила да застане пред своите избиратели и честно да им каже иска или не иска да вкарва български войски във войната срещу Русия. Нашата позиция, общо известна, ролята на нашата родина, България, в този конфликт може да бъде само посредническа и никаква друга. Не ми е ясна позицията на другите, особено на първите две коалиции в България. Впрочем, мога да ги улесня. Те имат два избора. Или правят общо правителство
и после ги бият техните избиратели, или не правят общо правителство и после ги бият американското посолство. Разбира се, има и трети вариант за тях – да подкрепят кабинет на Възраждане. Тогава обаче се страхувам, че ще ги бият едновременно избирателите им и американското посолство. На трето място е предоговарянето на отношенията ни с Европейския съюз. На нас, българите, постоянно ни се набива в главите, че имаме поети ангажименти като членове на Европейския съюз. Да, така е, всяка държава има поети ангажименти, но няма друга държава, освен България, която да не се опитва да преговаря с оглед на собствените си интереси. Защото няма вечни договори, няма вечни съюзници, има вечни интереси. И докато другите защитават интересите си, ние си говорим какви ангажименти сме поели. Възраждане започва разговора с българите, кои са най-важните сектори, които трябва да предоговорим. Каня всички в този парламент, като представители на българския народ или поне на тези, които са отшли да гласуват, да участват в този разговор. И отново ще ви улесня. Ние вече дадохме пример в предишния парламент с общата позиция за предоговарянето на плана за възстановяване и устойчивост в частта му, касаеща затварянето на българските въглищни централи, която беше по предложение на Възраждане. Предлагам да продължим. Не е страшно, очевидно не болеше. И за пореден път ще припомня. Ако един договор не може да бъде предоговорен или развален, това не е договор, а диктат. България трябва да се превърне в фактор в Европа и ще стане, но не с навеждане и козируване пред дегенериралите брюкселски геронтократи, а с отстояване на българския национален интерес с цената на всичко. Крайно време е да почнат да се съобразяват с нас, българите. Четвъртият ни приоритет е бюджета на България. Във всяко едно от последните събрания, в които сме участвали, показахме, че сме отговорни към бюджета. Мнозина от българите го знаят. Държавният бюджет е израз на политика, която всяка една политическа сила предлага. Няма сериозен разговор за бюджет без правителство обаче. Ето защо ние сме готови да предложим правителство, управленска политика и бюджет. Бюджет, който ще бъде подчинен на петият ни основен приоритет – защита на българските национални интереси, винаги, навсякъде, без компромис. За да се случи всичко това обаче е нужно национално единство. То, видимо, от конфигурацията в това Народно събрание липсва. Това обаче няма нищо страшно. Напротив, дори е хубаво, защото всъщност ставаме свидетели на нещо, което се случва средно 2-3 пъти на 100 години. Ставаме свидетели на исторически обрат в развитието на България. Управляващият вече повече от 33 години колониален режим колабира пред очите ни. Нанесохме му силен удар. Агонията му е видима и в това Народно събрание. Нещо повече, за първи път от 79 години насам ние, българите, имаме реален шанс сами да редим своето правителство, без да се налага да чакаме одобрението на нечие посолство. Дори да не стане сега, ще стане следващия път. Защото, както пише народният поет Иван Вазов, тайно и полека народът порасте с няколко века. Писано е за друго време и за друго робство, но е валидно и днес. Уважаеми сънародници, свободата и независимостта на България идват и никой и нищо няма да ги спре. Всички ние, на които ни беше втълпявано и набивано в главите как сме никой, как сме робски народ, как от нас нищо не зависи, как нищо не можем да променим, как всички решения вече са взети, как винаги някой друг ще решава вместо нас, от името на 358 000 свободни българи съм тук, за да кажа, че ние повече няма да търпим. Що се отнася до нашите така наречени партньори, то те ще се научат, че ние българите можем и да казваме не. Бях на 10 години, когато се разпадна комунистическият режим и целият ми съзнателен живот мина под знака на един 33 годишен постоянен упадък и деградация на моята родина. Като мен са милиони, не съм само аз и не съм изключение. Сега съм тук изправен пред цяла България, за да кажа отново, че няма да позволим на тези, които откраднаха миналото на нашите родители и ограбиха настоящето на нашите поколения, да осквернят и заграбят бъдещето на нашите деца. Когато говоря аз, говорят 358 000 свободни българи, които казват следното. Време е България отново да стане свободна и независима държава. Време е пак да почнем сами да пишем историята си. Време е за Възраждане. Да живее България! Предоставям думата на Движението за права и свободи.
Благодаря ви, господин председателстващ. Уважаеми господин президент на Република България, уважаеми господин министър-председател, уважаема госпожо вицепрезидент, уважаема госпожо кмет на Столична община, уважаеми членове на Конституционния съд, уважаеми госпожи и господа министри, уважаеми народни представители, уважаеми представители на съдебната власт, уважаеми господин председател на Висшия адвокатски съвет, уважаеми президенти на Република България и председатели на Народното събрание, уважаеми господин началник на отбраната, уважаема госпожо омбудсман, уважаеми членове на Централната избирателна комисия, уважаеми ръководители на религиозните общности в България, ваши превъзходителства, госпожи и господа, скъпи сънародници! След поредните ненужни избори, днес отново сме поставени пред изпитания. Избиратели и цялото общество, политици и всички институции. Очакваше се и нямаше никакви предпоставки да е друго, а днес е факт. Изборният резултат възпроизведе сходна на структурата като предходните 4 парламента. И обществото е с почти същото недоверие към всички органи и институции, объркано от неадекватното поведение на голяма част от политическите субекти. Избирателите, независимо че гласуват за различни политически сили, са обединени отново в тезата, че нито една политическа формация не трябва да управлява самостоятелно. Посланието на народа е ясно. Политиците да седнат на масата на преговорите и да започнат да си говорят. Ние от ДПС приехме предсрочните избори като възможност за диалог с избирателите, за диалог между политическите партии, за диалог за решаване на проблемите на хората, за диалог за бъдещето на страната. Подчинихме цялата си кампания на мотото за разум, отговорност и диалог. И по време на кампанията, а и сега, много политически субекти се занимават повече със собствените си проблеми, отколкото с проблемите на хората. Вместо да поставят ясно приоритетите и начините за постигане на целите в интерес на обществото, те ангажират хората с безпочвена и несъстоятелна критика към опонентите си. Може ли да се направи така, че с това Народно събрание да се постигне стабилност в управлението и да заложим на европейското развитие на страната ни? Категорично да. За целта всички участници ясно трябва да изразят готовност за диалог, без да го превръщат в поредната пиар акция, без съдържателно говорене и показност пред камерите. Нужно е честно и отговорно всеки да очертае приоритетите и политиките, които предлага. Сядайки на масата за преговори, диалогът да е за приоритети и политики, да е за достойното евроатлантическо бъдеще на България. Времето изисква такова препотвърждаване, и то не само на думи. Не е необходимо да заложим на срещи пред камери, а начертаване на ясни задачи и план за действие с конкретни срокове. Не рейтингът, а резултатите от действията с положителен ефект върху живота на хората ще бъдат условие за успех. В противен случай залагаме бъдещето на страната на несигурност и хората не просто ще продължат да изпитват недоверие и несигурност за собственото си бъдеще,
но ще изгубят и малкото търпение, което им е останало. Има ли време за това? Категорично да. Нужно е само да проявим отговорността, която се изисква от нас. Да надскочим собственото си его, партийното си его. И не само в свещения за нас мюсюлманите месец Рамазан и в навечерието на Великден за православните християни, но и постоянно да работим за хората и за общото благо на обществото. Приоритетите на обществото и на държавата да станат приоритети на всички нас. Дневният ред на обществото да стане дневен ред и на политиците. Да изведем с общи усилия България от кризите. Да получим от Европейския съюз подкрепата, която ни се полага като член на Съюза. Да работим днес за Шенген и еврозоната, за да бъде сигурно и спокойно общото ни бъдеще като общество, народ и държава. Това е същността на обществения договор за всяка демокрация. Ние от ДПС винаги сме били честни пред себе си, пред избирателите си и пред цялото общество. Открити сме в поставянето на проблемите. Готови сме на диалог в името на гражданите. Доказваме го всеки ден. Пред собствените партийни интереси винаги поставяме интересите на хората и на държавата. Смисъл в дългосрочен план, намиране на верните решения, готови за отговорност и за необходимите компромиси. Обществото днес е разделено по много въпроси, но ясно може да се открои мнозинство, което иска да сме част от Европейският съюз и НАТО. Иска да сме демократична и финансово стабилна държава. Иска живот по европейски стандарт. Мнозинството от българските избиратели не искат нови предсрочни избори. Защото едни предсрочни избори не само няма да решат, а напротив, ще задълбочат проблемите и ще създадат още по-тежка политическа криза. Приемане на бюджета на държавата е належащо. Трябва да се овладеят цените и инфлацията. Трябва да се гарантира мирът, сигурността на гражданите. За целта е нужен редовен кабинет с ясни приоритети и план за действие. Срокът на действие на този кабинет също трябва да е много ясен. Този кабинет трябва да подготви и предстоящите местни избори. Поставим ли под риск спокойното организиране и провеждане на местните избори, рискуваме тежки за страната ни последици. Уважаеми госпожи и господа, уважаеми колеги, на финала на предизборната кампания, в диалог с избирателите, ние очертахме основните проблеми на хората като високата инфлация, високите цени, несигурните работни места, неадекватните доходи. Не обещахме, а твърдо поехме ангажимент за спиране на прогресивното обедняване, ефективно и целенасочено използване на целия ресурс от Европейският съюз, предвиден за България, ефективна и целенасочена подкрепа за уязвимите групи от населението, достъпно здравеопазване, качествено образование, предвидима среда за развитие на бизнеса, устойчиво законодателство, съдебна реформа, която да гарантира независимостта и ефективността на съдебната система, включително и промени в Конституцията, а не смяна на отделни персони с цел да се овладее съдебната система. Развитие на регионите с приоритет на
малките населени места и малките общини. Незабавно стартиране на стратегическия план за земеделието и спешни антикризисни мерки за подпомагане на малките земеделци, малките животновъди и малките преработватели. Подкрепа за малкия и среден бизнес. ДПС ще постави тези приоритети на масата на диалога с отговорност пред избирателите. Уважаеми колеги, от името на парламентарната група на Движението за права и свободи призовавам всички национално отговорни партии за разум, отговорност и диалог. Успех на 49-то Народно събрание! Благодаря ви за вниманието! Имате думата, БСП за България. Уважаеми български граждани, господин президент на Република България, господин министър-председател, госпожо вице-президент, госпожо кмет на Столична община, уважаеми членове на Конституционния съд, дами и господа министри, уважаеми народни представители, уважаеми представители на съдебната власт, уважаеми господин председател на Висшия адвокатски съвет, уважаеми президент на Република България и председатели на Народното събрание, уважаеми господин началник на отбраната, уважаема госпожо омбудсман, уважаеми членове на Централната избирателна комисия, уважаеми представители на религиозните общности в Република България, ваши превъзходителства, дами и господа народни представители, от името на коалиция БСП за България пожелавам дълъг живот и добре свършена работа в името на България и на българския народ на 49-то Народно събрание. Уважаеми народни представители, всеки един от нас в кампанията се е срещнал и разговарял с много хора. Различни хора. С различни мнения и различни очаквания. Но всички те обединени в едно искане към нас. Да има стабилност, сигурност и да живеят по-добре. Това е нашата обща задача. Така не може да продължава повече. Ние се намираме в тежка политическа криза, институционална криза, спад в икономическите прогнози за развитието на България, инфлация, бедност, социално напрежение и риск за парламентарната демокрация. Решението на тези проблеми е тук, в тази зала. Ние трябва да го намерим. Народното събрание трябва да е решението на проблемите, а не част от тях. Ние от коалиция БСП за България ще положим усилия това да се случи. Първите месеци на това Народно събрание ще се съсредоточим върху 5 задачи, 5 въпроса. Първо, приемане на бюджет за 2023 година. Знаете всички, че през бюджета се осъществяват всички политики в държавата. Господин президент, направихте голяма грешка. Голяма грешка, като отказахте да внесете миналата година бюджет за 23-та година. Тогава само ние и колегите от Продължаваме промяната настоявахме за това. Не ни чухте. Сега ще ви се наложи да чуете господин Борисов, който казва или ме подкрепяте за редовно правителство, или няма бюджет. Ако няма редовно правителство, остава вашето, господин президент, или ново служебно, но без пари. Кой ще страда от това? Народа, децата, младите, работниците, пенсионерите, малък и среден бизнес, земеделци, всички ще страдат от това. За нас приемането на бюджет е приоритет. Но бюджет социален, без увеличение на данъците, без риск за финансовата стабилност, разбира се.
Той трябва да е ориентиран към стабилност на икономиката, борба с инфлацията, с бедността и неравенствата. Това е трудна, но възможна задача. Не може най-бедните и уязвимите да плащат цената на кризите. Ние няма да подкрепим бюджет, който увеличава данъци, замразява доходи и отнема социални придобивки, дадени от предишния редовен кабинет. Ще ви дам само един пример. Как и в момента бедността и неравенствата растат. Служебното правителство увеличи броя на членовете на бордовете на дружества, премахна им тавана на заплати от 14 000 лева, но не намери 70 милиона за великденски добавки за всички пенсионери и не компенсира с 10% заплатите на държавните служители в редица сектори. И няма оправдание, те партиите са виновни, че Народното събрание не е приело бюджет. Служебният кабинет не внесе такъв. И сега трябва да поправим тази грешка. За нас остава абсолютно важно минималната заплата на 500 000 работещи бедни да стане 50% от средната от 1 юли тази година, а не от 1 януари следващата. Да се преизчислят пенсиите и увеличат вдовишките добавки. Да се осигурят данъчни облекчения за младите семейства. Безплатни учебници и лекарства за деца. Пренасочване на субсидии към производство на български мляко, месо, плодове и зеленчуци. Да се подкрепи малкия и среден бизнес и българските общини. Втория въпрос, който за нас е важен. Законите необходими за задействане на плана за възстановяване и устойчивост. Другите държави вече инвестираха тези пари за по-добро качество на живот на своите народи. Ние закъсняваме фатално. Освен това, побългарихме и този процес. В миналия парламент се предлагаха лобистки закони в частен интерес, закони, които нямат нищо общо с плана, но с обяснението, че са свързани с него. Помните ли? Ние ще следим много стриктно да се приемат само законите, които имат пряко отношение към плана, а не защитават частни интереси. Трето, борба с корупцията и съдебната реформа. Вечният въпрос, въпроса на въпросите. Защото преборването на корупцията, ограничаването на кражбите дава възможност за развитие на икономическа, социална, регионална и всякаква друга политика. И сега, за съжаление, както и в годините на прехода, паралелната държава съществува. И при това правителство се краде безогледно. Отворете който искате публичен източник на информация. Идете в който искате населено място. И ще видите и ще чуете десетки случаи за корупция. Един от проблемите на института служебно правителство, като институт в Конституцията, е, че е безконтролно. Няма парламент, няма парламентарен контрол. Но има прокуратура. Но я има на книга. Десетки сигнали отлежават с години там. Доклади на АДФИ и Сметната палата събират прах в прокурорски чекмеджета. Докато няма истинска, смислена, конституционно съобразна промяна в съдебната система, няма да има и справедливост. Но истинска. Не личностна. Не седни да се, стани да седна. Не смяна с един, с друг. Истинска, дълбока реформа с цел бързо и справедливо правораздаване. Ние сме за такава реформа и ще подкрепим всяка такава реформа. Но докато се борим с големия въпрос за реформата в съдебната система, да не изпускаме ежедневните, житейските и все по-наболяващите проблеми на хората. Уважаеми колеги, 3600 пияни и дрогирани за 3 месеца шофьори по пътища. Множество катастрофи и смърт. Това е по 40 души на ден карат пияни и дрогирани по пътищата на ден. И то само от тези, които са хванати. Стотици мигранти шетат из цялата страна. Загиват полицаи. Държавата е разграден двор. Въпреки приятия
за 24 часа по наше предложение на БСП за България закон за забрана на продажба на райски газ, децата ни всеки ден се тровят безнаказано за продавачи и разпространители на тази отрова. Това са ежедневни въпроси. Докато гоним голямата съдебна реформа, да се опитаме да се справим с битовата престъпност, защото продължават за 20 лева от пенсията да убиват и изнасилват възрастни хора по селата. Ние отново ще внесем всички тези закони, за които в миналия парламент не стигна време. Увеличаване на наказанията без право на условна присъда. Отнемане на имущество, на пияни, другирани, трафиканти на мигранти и така нататък. Всички поправки в наказателния кодекс. Четвъртият важен за нас въпрос е Шенген. Ваши превъзходителства, уважаеми дами и господа посланници европейски. Българският народ е равен на другите европейски народи. Ние приемаме като унизително и пренебрежително отношението към България по отношение влизането ни в Шенген. Ние сме си го заслужили, имаме право на свободно движение на стоки и хора. Така че, тъй като всички сме единодушни по този въпрос в парламента, се надявам да обединим усилията си за Шенген и да постигнем това, което се полага на българския народ. Пети въпрос. Не знам защо повечето лидери го избегнаха, а той като че ли един от най-важните. Може би от някакви притеснения. Ние нямаме такива. Въпроса за войната и мира. И искам да препотвърдя още веднъж позицията на БСП за България. Ние сме за неутралитет на България по отношение на войната в Украина. Не на военна подкрепа, не дай Боже и на жива сила. Ние сме за мирно решение с дипломатически подход. Подкрепяме всички опити за намиране на такова. Поздравяваме президента Макрон и председателката на Европейската комисия фон дер Лайен за посещението в Китай, разговорите и опита да се търси мирен изход от кризата. Подкрепяме всички протести в европейски държави, които започнаха като походи за мир, протест срещу подкрепа за Украина и искане на дипломатическо решение. Такива имаше в много държави вече. В Чехия, в Германия, в Унгария, в Италия. Това е пътя и това ще се случи, уважаеми дами и господа народни представители. Но колкото по-рано, толкова по-добре. Уважаеми колеги, за да стане и да се изпълни всичко това, което говорим, трябва работещ парламент и редовно правителство. Решението е тук, в тази зала. Отговорността е на първия, на ГЕРБ. Пръв, но недостатъчен. За 2 години минахме през всичко. Ултиматуми, проект на правителство на малцинството, проект на експертен кабинет, проект на партиен кабинет, всичко изпитах. И нищо от това не се получи. Дано да сме се получили от този тежък опит. От криза в криза и все по-надолу. Вече нямаме право на това. Хората нямат търпение. Ние през тези 2 сложни години не нарушихме принципите си, не си пристъпихме ценностите и запазихме и своя идеен и идеологически образ. Така ще бъде и занапред. Но нашият на БСП за България разум, диалогичност и грижа за хората са изпитани и доказани във времето, включително и от вас в тази зала. Изпитани и доказани. Разум, диалогичност и грижа за хората. Можете да разчитате на тях и сега. На добър час на 49-тото Народно събрание. На всички български граждани. Топли и светли християнски празници. Бъдете здрави, имайте благополучие, любов и разбирателство в семейството. Благодаря. Предоставям думата на Има такъв народ. Заповядайте, колега, който ще говори. Уважаеми господин президент на Република България, господин министър-председател, уважаема госпожо вице-президент, уважаема госпожо
кмет на Столична община, уважаеми членове на Конституционния съд, уважаеми дами и господа министри, уважаеми народни представители, уважаеми представители на съдебната власт, уважаеми господин председател на Висшия адвокатски съвет, уважаеми президент на Република България и председатели на Народното събрание, уважаеми господин началник на отбраната, уважаема госпожо омбудсман, уважаеми членове на Централната избирателна комисия, уважаеми представители на религиозните общности в Република България, ваше превъзходителство, дами и господа. Моментът формално е тържествен, но нашия жизнен и професионален опит ни подсказва и ни кара да знаем, че в момента всички показни думи са напълно излишни. Ние от Има такъв народ сме в политиката и в този парламент, защото можем да носим отговорност. И точно тази отговорност ни задължава да бъдем конструктивни и да направим всичко възможно този парламент да работи. Да направим всичко възможно и всичко, което зависи от нас, за разрешаването на кризите, които стоят пред всички български граждани. За Има такъв народ е важно максимално бързото приемане на България в Шенген, завършването на подготовката за влизане на България в еврозоната и максимално бързото приемане на законите, които са необходими и са свързани с плана за възстановяване и устойчивост. Това сега е най-важното, а не емоциите, обидата, фантазиите и неизпълнените желания. Затова ние от Има такъв народ ще вземаме практични решения, подкрепяйки всяко действие, което е от полза за българските граждани. Защото проблемите на страната не са партийни, а са национални. В същото време ще бъдем неотменен коректив, така че чрез нас хората да могат да контролират политическата класа. Всички извън тази сграда могат да мислят за всичко, но ние, които сме тук и работим вътре в тази сграда, трябва да мислим за всички останали и това не е привилегия, а задължение. Желая успех на 49-то Народно събрание за България. Уважаеми народни представители, преминаваме към деловата част на заседанието, в която трябва да изберем председател на парламента. Давам думата за предложение да представят проекта за решение за приемане на процедурни правила за избиране на председател на 49-то Народно събрание, който ви е предоставен в залата. Заповядайте, госпожо Атанасова. Благодаря ви, господин председател. Уважаеми колеги, като формален първи вносител на това решение, предлагам решение за приемане на процедурни правила за избиране на председател на 49-то Народно събрание. Народното събрание на основание член 76 алинея 3 и член 86 алинея 1 от Конституцията на Република България реши: приема процедурни правила за избиране на председател на 49-то Народно събрание, както следва. Първо, кандидати за председател на Народното събрание могат да бъдат предлагани от представените в Народното събрание партии и коалиции, регистрирани в Централната избирателна комисия за самостоятелно участие в изборите на 2 април 2023 година и от народни представители. Второ, гласуването е явно чрез компютъризираната система за гласуване, освен ако Народното събрание реши друго и по азбучен ред на предложените кандидатури. Трето, избран е кандидатът, получил повече от половината от гласовете на присъстващите народни представители. Ако при първото гласуване никой от кандидатите не получи необходимото мнозинство, се произвежда второ гласуване, в което участват двамата кандидати, получили най-много гласове. Избран е кандидатът, получил повече гласове. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Атанасова. Откривам разискванията.
Има ли желаещи да се изкажат? Разисквания. Има ли желаещи, колеги? Няма. Не виждам на този етап. Закривам разискванията и поставям на гласуване проекта за решение. Моля да гласувате. Преустановете гласуването. 222 гласа за 221, против 0, въздържали се 1. Решението е прието. Така. Пристъпваме към избора съгласно приетите правила. Давам думата за предложение за председател на 49-то Народно събрание. Почивка ли желаете? Почивка. Поискаха почивка, затова погледнах от теб. Искате ли почивка? Не желаят. Заповядайте, госпожо Атанасова. Благодаря, господин председател. Уважаеми дами и господа народни представители, от името на коалиция ГЕРБ-СДС предлагаме за председател на Народното събрание да бъде избран Росен Желязков. Господин Росен Желязков е роден през 1968 година в град София, магистър по право от Софийския университет Свети Климент Охридски. От 1993 до 1995 година последователно работи като юрист, старши юрисконсулт и секретар в район Средец на Столична община. В периода 1998-1999 година е заместник кмет на район Лозенец в Столична община. До 2003 година е адвокат към Софийска адвокатска колегия. В периода 2003-2009 година е секретар на Столична община. От 2009 до 2013 година е главен секретар на Министерският съвет. От 2016 година с решение на Министерският съвет е определен за председател на Държавна агенция електронно управление. От 2017 година е определен за председател на Комисията за регулиране на съобщенията. Избран е от Народното събрание за министър на транспорта, информационните технологии и съобщенията на 20 септември 2018 година с мандат до април 2021 година. Народен представител от 45-то, 46-то, 47-то и 48-то Народно събрание, заместник-председател на 48-то Народно събрание. Благодаря ви, госпожо Атанасова. Така, откривам разискване по направените предложения, колеги. Имате още една кандидатура, така ли? Аз мислих, че с една са задоволите днес. Заповядайте за предложение. Уважаеми господин председател, госпожи и господа народни представители, от парламентарната група на Възраждане предлагаме за председател на Народното събрание адвокат Петър Петров, дългогодишен юрист, доказан специалист и най-важното – доказан законодател в две поредни народни събрания, като един от хората създали най-много законопроекти в 47-то и 48-то Народно събрание. Ние от Възраждане смятаме, че даваме възможност с тази кандидатура да бъде избран председател на Народното събрание, който би могъл да обедини
така фрагментирания парламент за пореден път, тъй като той и в правна комисия, като заместник-председател на правна комисия, доказа диалогичност, способност да разговаря с всяка една парламентарна група, с всеки един народен представител. Ние от Възраждане смятаме, че това би била добра възможност да дадем и шанс на първите две политически организации да имат и балансьор в разговорите, които и посланията, които се отправиха и чухме и сега с речите, които имахме като встъпителни такива. Смятаме, че Възраждане може да бъде балансьор. Ние можем да помогнем за диалога на 49-то Народно събрание. Смятаме, че в лицето на Петър Петров това е абсолютно възможно да се случи. Призоваваме да получим неговата подкрепа за неговата кандидатура и смятаме, че това ще даде шанс Народното събрание да заработи бързо. Благодаря. Благодаря и аз. Друга кандидатура има ли? Колеги, други предложения за председатели на Народното събрание има ли? Не виждам. Кандидатите трябва да ги, подложиме на гласуване по азбучен ред. Затова моля да гласуваме за господин Петров. Моля, режим на гласуване. Моля, преустановете. Гласували 164, за 37, против 88, въздържали са 39. Предложението не е прието. Моля, колеги, да гласуваме за господин Росен Желязков. Моля да за гласуване. Заповядайте, режим на гласуване. Така. Преустановете гласуването, колеги. Гласували 231. За 79, против 8, въздържали са 144. Предложението не е прието. Така. Колеги, съобразно от резултатите на гласуването за председател на 49-то Народно събрание, не е избран за сега председател. Моля? Искате думата ли? Заповядайте. Благодаря, господин Рашидов. Уважаеми колеги, за съжаление, това Народно събрание започва така, както започна предишното. Ние от Продължаваме промяната и Демократична България имаме ясното съзнание, че пред това Народно събрание стоят изключително важни задачи. Те бяха очертани в речта на господин Петков. Предвид невъзможността да се излъчи председател, предлагаме да се направи заемка от европейски опит. Знаете, че в Европейския парламент двете най-големи парламентарни групи излъчват председател на ротационен принцип. Това гарантира устойчивост на Европейския парламент,
и неговата възможност да работи структурирано. Затова ние предлагаме механизъм, по който председателят на Народното събрание да бъде избиран на ротационен принцип между Продължаваме промяната и ГЕРБ като първа и втора политическа сила, съвместно с ротация на правна комисия, което да гарантира, че ще има взаимен контрол и че ще могат да се изпълнят законопроектите, които бяха очертани в позициите на почти всички политически сили. Тъй като формално не можем да вземем решение в такъв дух, с което това да бъде официализирано, предлагаме на всеки два месеца Народното събрание да взема решение, с което да редува председателите на правна комисия и на парламент. Знаем, че това е нестандартно решение, но ние се намираме в нестандартна ситуация. Това е един възможен изход от кризата, в която току-що влязохме, с невъзможността да се избере председател на парламента. Колеги, ако имате други предложения, ние сме съгласни да ги чуем, защото е изключително важно този парламент да заработи. Всички тук преди малко казахме, че предстоят важни задачи и тежки решения. Затова предлагам от името на парламентарната група на Продължаваме промяната и Демократична България да се даде почивка от половин час, да се обсъдят възможните решения, след което да продължим с избора на председател на Народното събрание. Благодаря ви. Така. Ами колеги, почивка половин час. И така, след колко вече време, повече от час и половина, час 45 минути от старта на 49-то Народно събрание, ясно е едно. Все още нямаме избран председател на Народното събрание, но имаме вече предложение. Двете кандидатури, които чухме до момента, адвокат Петър Петров от страна на Възраждане, беше отхвърлено като идея. Същото нещо се случи и с Росен Желязков за втори път, тъй като и в 48-то Народно събрание тези двама души бяха предложения на техните партии, парламентарните им групи като предложение за председател на Народното събрание. Това беше отхвърлено, за да се появи Асен Василев, съпредседател на коалицията Продължаваме промяната Демократична България, и да предложи европейско решение, казва той, европейски заемки, да има ротация. На какъв принцип обаче тази ротация на два месеца, дали е възможно това да се случи и възможно ли е сега тази идея да се сбъдне, коментираме в следващите минути с моите гости. Нинова Петрова, социолог от Alpha Research, с нас е Светослав Малинов, доцент Светослав Малинов, преподавател в катедра политология на Софийския университет, и социалният антрополог Харалан Александров. Здравейте. Здравейте. Изгледахме с вас цялото експозе, изказванията на политиците. Първо обаче към конкретното предложение. Може ли то да сработи? Смятате ли, че ще събере гласове? Да, чувствам се подготвен за това предложение като член на Европейския парламент. Презумпцията при Европейския парламент е, че предсрочни избори за Европейския парламент не може да има. Те не могат да бъдат предизвикани, може да има само в отделни държави, в определени моменти, в определени региони, в определени листи. Така че когато е сигурно, че парламентът ще изкара своя мандат, може да се планира, може да се прави всичко. Когато не е сигурно, това е иначе много мъдро предложение при политическа конфронтация, може да проработи само при пълен консенсус и много кратки срокове. Ротация през месец, ротация през два месеца. Средната продължителност на последните ни парламенти, не знам дали някой е изчислил, но не повече от 3 месеца. А ако вървим към хипотеза нови избори през юли и това 49-то Народно събрание не успее да излъчи редовен кабинет, то общо зато тази ротация може и да не се сбъдне в рамките на своето съществуване. Да, може и да не остане време за едно завъртане на ротацията, затова и наистина периодът на ротация е много важен. Ако трябва обаче да кажем, наистина това е едно разумно предложение, което чухме току-що от парламентарната трибуна. Аз не съм юрист и не бих могла да кажа доколко то е възможно да бъде реализирано, но пък е, как да кажа, начин за така успокояване на
противопоставянето и наистина стартиране на работата на парламента. Предстои да видим как ще се върнат и с какви позиции ще се върнат парламентарните сили в зала, защото съвсем не е гарантирано, че предложението ще бъде прието. Но нека бъдем поне отчасти оптимисти, че този път изборът на председател ще се случи по-гладко и по-бързо, за разлика от преди. Усетихте ли смекчен тон във всички изказвания, включително дори в това предложение, което идва сравнително рано при предходната мъка с избора на председател? Такова предложение също имаше. Ние го изкоментирахме, беше на Христо Иванов, но то се роди много късно, след като вече страстите бяха други. Да. Сега, това, което казаха лидерите на партиите или техните говорители, общо взето продължение на предизборната риторика, това нищо изненадващо. Но от гледна точка на предложението, мисля, че то е наистина, чисто процедура не мога да го коментирам, тъй като не съм експерт, но от гледна точка на основната задача е да започнат да си говорят партиите, да търсят компромиси и да намират решения в ситуация на системен блокаж, да, смятам, че това е добра идея и всяки повод за разговор е добре дошъл и е така стъпка към нормализация на политическия процес. Хващам се за думите на държавния глава, който започна с това, че иска да има различно начало. Той за това е избързал с първия ден на Народното събрание на Велика сряда, а не след великденските празници. Каза, очаквам различно начало. Можем ли да кажем на базата на това, което видяхме почти 2 часа, че ще бъде различно началото и различен живот? Ако не се избере председател, разбирате, че това ще блокира целият процес по консултации и връчване на мандат. Остра критика от страна на госпожа Нинова към вас за това, че служебният кабинет краде. Ами, госпожа Нинова, нека го докаже. Всеки ден в медиите има какви ли не публикации, информации, включително и за нея, така че няма какво да кажа. Остра критика е от македонския ви колега. Северна Македония Стево Пендаровски, който твърди, че няма диалог между вас и него и че няма да търси повече такъв с Дондуков 2. За последните години поне 10 пъти съм канил президента на Северна Македония да посети България. Знаете, че единственото посещение беше на 1 октомври в масовката на откриването на интерконектора и дори тогава, със съдействие мое лично пред госпожа фон дер Лайен, Република Северна Македония получи финансова помощ от Европейския съюз за електричество, за купуване на електричество. Но аз разбирам болката на президента на Северна Македония, че аз бях човека, който преди 2 години постави за първи път пред своите европейски колеги и европейски институции проблема за правата на македонските българи. Аз бях човекът, който успя да работи с всички европейски лидери и институции, така че вписването на македонските българи в Конституцията да стане задължително условие за начало на преговорите. И надявам се президента на Северна Македония да осъзнае, че това е в помощ на неговата страна, за да скъса с идеологемите на тоталитарното минало и да поеме към демократизиране на страната. Моите врати са винаги отворени за него, да заповяда. Господин президент, тази година България предлагала ли 29 на други страни? Така че видяхте веднага след първия вод, който е символичен, в който всяка една партия изразява своята позиция и нагласа спрямо работата си с останалите. Веднага след това Продължаваме промяната и Демократична България излязоха с предложение как можем много по-бързо този път да разрешим ситуацията, подхождайки на ротационен принцип. Никола Минчев ли ще е вашия кандидат за председател, ако се приеме ротационния принцип, господин Лорев? Цялото българско общество знае, че Никола Минчев беше позорно свален и цялото българско общество знае, че той беше чудесен председател на по-предишното Народно събрание. Така че той е една чудесна възможност. Аз се надявам, че в сегашните консултации, които се случват, ще се намери правилната формула за въпросната ротация. Така че и първата, и втората политическа сила да можем да отпушим процеса и Народното събрание да заработи по законодателната програма, която всички партии, които работят за български интерес, с изключение на Възраждане, която откровенно работи за руския, подкрепят и я заявиха. Именно подкрепа за българската икономика, влизане в Шенген, влизане в еврозоната, получаване на парите от плана за възстановяване и устойчивост чрез приемане на законите, които са заложени тук,
подпомагане на социално слабите и всички нуждаещи се по време на тежката инфлация. И всичко това подплатено с най-важното за българското общество – правова държава и правосъдна реформа, за да може най-после законите да работят еднакво за всички. Имате ли такова, че процеса трябва редовно правителство? Как ще се случи първо това, за да може да има толкова време, колкото е необходимо за всички закони, които изреди председател? Стъпка по стъпка. Сегашната ни задача е да изберем председател на парламента, за да потръгне работата. Благодаря ви. Имате ли такъв спасителен план, както председателя, но и за правителството? Измислили ли сте някаква такава компромисна формула? Благодаря ви. Продължаваме промяната демократична. България. Видяхме малко по-рано и гласуването. Доцент Малинов, 11 гласа от Има такъв народ директно отидоха обаче за Росен Желязков. Това колко индикативно е в самото начало, колко показателно ще е за гласуването и за позицията от тук нататък на формацията. При нормална ситуация винаги е избора на председател на Народното събрание индикация за работещо мнозинство и оттам за правителство. Ние не сме в такава и това не мога да кажа, че е индикация за каквото и да било като бъдещо поведение на ИТН. Искам да отбележа обаче, че в крайна краща това е в някакъв смисъл неуспех за ГЕРБ, но вместо да започнат да злорадстват, втората политическа сила направи конкретно предложение, въздържайки се от възможността да обяснява кой е в изолация, кой има доверие и кой няма. Това е добър знак. Точно. Така че може да се каже, че преди Великден май ще се разделим с оптимизъм. А след това никой не може да каже. И май още днес ще имаме председател. Вие мислите ли, че още днес ще се договорят за някаква форма на ротационно председателство? Ако трябва да оценя шанса и по всичко, което видяхме до този момент, наистина възможно е още днес да имаме председател. Още повече, че не знам дали обърнахме внимание на един детайл в проекта за решение, който казваше, че при невъзможност на един от кандидатите да спечели при първото гласуване, при второто гласуване печели този, който има спечели повече от гласовете, а не повече от половината гласове от присъстващите. Така. Това е промяна, която според мен ще позволи още в рамките на днешния ден и на това заседание да се избере председател. Да, това е много, много важно. Тоест Росен Желязков пак има възможност, ако бъде подложен отново на гласуване. Споделям до някъде оптимизма на колегите. Едно нещо, което е важно да се каже, че основният упрек към Продължаваме промяната и демократична България е, че се държат обструктивно и че са част от проблема, не част от решението. В този смисъл това е много силен ход, защото те показват, че могат да бъдат част от решението. А прави ли впечатление според вас? Има ли предварителни разговори между партиите? Това беше голямата мистерия. Дали те, когато мълчаха за пред медии и пред общество, са си говорили и са обсъждали според вас възможни ходове? Абсолютно такива. Задължително, особено в сградата на Народното събрание. Друг е въпросът на какво ниво? От тук нататък? От тук нататък, разбира се, предстои да видим, но някакси първите сигнали са една идея по-оптимистична. Съвсем сигурно, че ще има разговори. Самият парламент е така конструиран, че да направи невъзможно отказа да среща и за взаимодействие между политическите теории. Те бързо ще започнат работа. С какво очаквате обаче? Дали бюджета ще е първата им основна тема, пак седейки на базата на изказанията? Част от тях бяха преповторения на техните предизборни програми, но все пак това осъзнаване, че бюджета е първата и неотложна задача, тъй като караме вече 4 месеца и половина с бюджета от предходната. Президента го каза. Всички го повториха. Всички без изключение. Така че тук не става вече въпрос за задължение. Никой не може да обясни, ако това не е първата точка и вече разногласията си остават. Но има наистина съзнание за това, че колкото и дълго да продължи този парламент, това е първото. Нюансите са ясни. Къде видяхте най-голямо припокриване на партиите? По коя тема? Бюджета ли е темата, която обединява всички политически сили? Бюджетът е една от тези теми или най-малкото необходимостта от приемането на бюджет, защото предполагам, че в рамките на дебатите по бюджета ще чуем доста различни позиции, но нуждата наистина да се приеме бюджет е, може би, безвъпросна, приета от всички политически сили. Разбира се, другите теми, по които смятам, че има своеобразен консенсус в това Народно събрание, или поне мнозинство, ако не е и пълен консенсус, са темите свързани с Шенген, с еврозоната и с плана за възстановяване. Основният консенсус, който аз виждам, е на метаниво по дефиницията на ситуацията. И съвсем ясно е, че всички политически актьори по един или друг начин оценяват като непродуктивна тази ситуация на взимен блокаж и противопоставяне и виждат и назовават нуждата от промяна от гледна точка на необходимостта да имаме някакво работещо управление. В този смисъл това е също оптимистичен знак за
напускане на, на този безплоден курс на взимен букаш, в който живее политическата ни система последните години. Благодаря ви, че с нас наблюдавахте всичко. Първия ден, първите минути на 49-то Народно събрание, специално издание на тази сутрин, на сутрешния блок на BTV, въобще на програмата на BTV. От 8 излъчваме всичко най-интересно в сградата на Народното събрание, около него и похода на президента, който се предвижи от сградата на Дондуков 2. Показахме ви първите политически коментари с Мария Цънцурова, която остава в Народното събрание, тъй като развръзката очевидно ще дойде след обедните новини и след 12. В момента има кратка почивка. Мария, какво се случва при теб и какво очакваме след 12? Политическите партии са в нова ситуация, в която обсъждат как да подходят и как да стигне до това все пак да има председател на парламента. Чухме екстравагантното предложение на Продължаваме промяната, което и ти обсъждаш с анализаторите ни в студиото. Очевидно, отново напрегнат първи работен ден. Много бързо мина тържествения тон и дух на заседанието в първата малка кризисна ситуация, която ще видим какъв потенциал има да се развие и тя ще е една от основните индикации. Ще има ли кой да ни управлява в това Народно събрание? Така че продължаваме да следим всичко. Студиото ни продължава и след обедните новини. Нашите зрители могат да гледат наживо всичко в ефира на BTV. А дали всичко това ще се случи само в рамките на един ден? Предстои да разберем. Нека само накратко да ви резюмирам онова, което политическите партии излъчиха като сигнали към момент. От ГЕРБ СДС виждат редица възможности да се излезе от блатото. Това беше част от изказването на Десислава Атанасова, която в предходните народни събрания беше председател на парламентарната група. Тя призова да се загърби отмъщението, да не се търси реванш, а напротив да даваме решение на проблемите на обществото. Кирил Петков от Продължаваме промяната Демократична България заяви, че българският парламент трябва да заработи с ясни законодателни инициативи. Започна с земеделието, инфраструктурата, Шенген, така на място, каза като основна тема. Това бяха само фрагменти от водещите две сили. Дали те ще намерят гласове и разумно решение за ротационното председателство, което предложиха малко по-рано Асен Василев, предстои да разберем. Сега е време за обедните новини с Виктория Готева и с Ивайло Везенков. Останете с програмата на BTV. Ще се върнем тук и с анализатори след минути.